Поздравявам те с този състав. Аз съм се изправила максимум да ги гледам права. Това е съпредставители на Младежки дом Георги Братанов, коледарска група, квартал Каргон, град Ямбол. Виждала съм ги как тропат тежко на сцената. Те ще представят обичай коледуване, коледарска песен, благословия, коледарски бойрек. Задължително ще ви дадем микрофон и не се притеснявайте, колега. Къде сме се събрали, понаправили? Тази нощ, полунощ, все овчари, все купачи. Път пътувахме, друм-друмовахме. Позбилим китки и изпотрошихме, докъдето стигнем то с нашия стар старинник, стар доманик. Малко му похлопахме, повече му потропахме. Че му изкъртихме, че в жир порти. Че в жир порти, с казаците на едно. Той не беше някой лош човек. Да гранне вили и купрали. Да ни изгони извън дворове. Най се беше добър човек, благословен човек. Бръкна в коюм джубове, изкара китка на хтари, отвори пъстър съндък, извади вид привид кравай. На кравая кръстом като, сребро и злато. Който дава злато, злато да му се лее. Който дава сребро, сребро му се лее. А на този нашия старинник, през пръгъм се прилее. И аз да река, ми дружина! Амин!